болници. Тайно се срещаме. Рядко, задълго. Появяват се неочаквано, а после внезапно си тръгват. С фейте с мотивите почти същото. С метафорите е друго. Те винаги са наблизо, но често са много срамежливи и трябва дълго ухажване. Друг път е внезапна любов, страстна, запомняща се. Но паметта изневерява, затова си записвам нашите срещи, за да мога да се прочета, когато настъпи забравата. Тишината чувам пулса на сърцето ти, все по-ясен и отчетлив, като камбанен звон, кънтящ в празното пространство на напуснат храм. Чувам нестройното жужжение на мислите, чувам опънатите до скъсване твое отсъствие. Крехките спомени се разпадат все по-вплътняващи се в тишина. Звуците затихват, музиката чезне, деконструирана на съставните си елементи. Тишината поглъща всичко изпречало се на пътя й. Поглъща го бавно, ритмично, като огромна бяла змия. До последната нота, до последния вик. Мечтая да съм слънцето, на дни пълна склона, а после изтреколило се под порозните треви, повряло се под ярката дъга и нежно сгушило се в прегръдките. Побелите ти преспи замръзват на сълзите ми потоците. Кристално чист е хоризонтът на мечтите ми. В кристал неразрушим сърцето ми застива в очакване на пролетта. Слънцето грее все по-уверено. Вятърът свежо подухва. Нетърпеливи, зелените пъпки на люляковите храсти събират на вибръчките си нагоре. Къде ли стръмни пътеки? Мислите ми са бистри потоци. Ставам все по-лег и спокоен. Виждам те, сияен образ от цветни петна. Не тъгувам. Усмихвам се и продължавам да вървя нагоре по пътя. Към върха и към теб. От вътреността, разтварям се в светлината, летя. За любовта не трябва да се пише. Да се говори, да се мисли, да се търси. Когато появи се, усещаш, виждаш, вдишваш красотата. Възторжено сърцето ти пулсира, слънцето е ярко, дишаш леко, мислите са лястовици в небето, любовта не трябва да се пише. Тя трябва да е просто дишане. Моят Еверест, сърцето ти, най-трудното изкачване. Широко е полето на мечтите и пясъчните кули са високо. Отпред реки редуват се в пустини, оазиси, семе желея, застинали в замръзнало безвремие. А пътищата, лабиринт, изгубват се и пак се появяват. Посоката една е, останалото е илюзия. Звездите са компаси на мечтаене. Пътища кални, пътища снежни, накъде ли ме водите? Пазбища душни, през пустини безбрежни, мислите ми, птици ли кокрили, чертая под небесни географски карти, а душата неспокойна, като архитект, сглобява всичко в проект, безкрайен лабиринт. Ще си представя, че си ситни капчици дъждец на зазоряване. Ще си представя как неусетно се разтварям в слънчев лъч, погалял бледите ти очертания. Ще си представя как невидимо поглъщат ме очите ти, жадуващи за лято. Преди тишината, сърцето забавя пулса си, щом погледна дълбокото на очите ти. Невидим механизъм страхва и тялото се отпуска, земята го притегля и душата ми полита към звездите ти. Луната е усмивката ти. Духът ми е от бурите пречупен корт, камбана без език и армия от ослепени войни. Щом погледът ми към хоризонта се отправи, не виждам брод, насреща път към теб. Сърцето е студена канара, език няма, усупва се в пресъхналия кладенец на гърлото, като умираща змия. Отрова, безнадежност, разяжда мислите. Плътта в гърчове загнива, оставена на младостта на времето. Най-дългите дни на юни, нощта се промъква тихо на пръсти. Очите са тлеещи въглени, липите ухаят на твоята кожа. Мечтите ми, шепа стотинки в джоба, дали ще си спомня
Както сънувах, щастлива, отпуснала нежна глава на гърдите ми. Най-дългите дни, нощта се промъква на пръсти и впете очи на високо, аз безотечно боля всяко твое отсъствие. Живам като в цирк. Едни са акробати, други клоуни. Жонглираме с чувствата и учим се на равновесие. На троните си упорито трудим се и се вълнуваме пред всяко представление. Понякога сме публика на себе си. Обичаме триумфите, редаем се след провалите, живеем страстно и рискуваме живота си за онзи крехък миг на щастие, когато ще сме чиста радост. Ще си замина ли тази зима тягостно и неуютно? Ще се стопят ли ледовете и във вените ни изтънели? Ще бъдем ли по-добри, по-мъдри и доволни, щом пролетните ветрове прочистят дроговете ни затлачени? Сезоните са неподвластни на мечтите ни, но и обратното е вярно. Ако сме смели да мечтаем, ако сме дръзки да обичаме, родени сме реки, които да творят морета. Отпивам бавни глътки тишина. Тишина, настаняваща се в пространството, приютявала те до вчера, за да не крести душата ни от болка, за да остане място, където да те обичам тихо. Когато няма да те има в моя свят, реките ми ще се превърнат в пустини, очите трескаво, напразно ще те търсят из улиците на града. Изгубен ще се скитам из лабиринтите на паметта, усмивката ти да повикам, в очите ти да зърна радостта. Когато няма да те има в моя свят, тогава ще ми липсваш безотечно. И мъката ще бъде тежка, и за това те моля да останеш, за да те има, за да съм. Живей в безвремие. Отвъд света, отвъд копнежите, навън е белоснежна пролет, отвътре празнота и безнадежност. Пресичам ширното се поле, сърцето ми е ураган от страсти, изпирам се до всяко цвете и вдишвам чудни аромати, наивен да открия невидима следа от твоето ухание и сред високите треви, за миг да зърна стройното ти тяло и слънчев лъч, разкъсал тежкото небе, да спре дъжда в очите ми. Още много. Не знам какво ще бъде утре, но днес бих искал да си спомня всеки миг, прекаран с теб. Изпомните да са разцъфтели вишни и всяко мое мигване, вероятно от пеперуди. Сълзите ми да бъдат капчици вода за раждащи животи. Да мога да пречупя страховете и езика си и да извикам силно самотата на нощта, колко много и до последното си вдишване ще те обичам. Състояние от миналата година. Само тези типа са писани 2020, но и малко от тази година, в тази пандемична установка. Те са продиктувани от това време, от това мое състояние, усещане за нещата. Имат и личен характер, така имах, така известно. Така, за очарование, да кажем, национално. Това е, мисля, че... А самата пластика, във връзка с тях ли е или просто са били паралелно? Ами, някакси така сглобих нещата. В един момент ми дойде, че мога да използвам нея с моите стихове, да засегна тази тема за разделата, да кажем, и за неслучването на любовта по някакъв начин, т.е. неслучването на срещите и след по-скоро на това да се случи една по-дълбока връзка между двама души. Това е основната идея. Благодаря. Още днес ще подисменим с Борислав.